Здравейте! Днес ще ви покажа как да използвате Flow Along Curve в комбинация с Surface Sweep 1 или Sweep 2. Също така ще използваме от James менюто камъните, как да се нареждат автоматични. Ако не се получи автоматично, как да стане ръчно да бъдат сложени и то по най-практичния начин. Също така ще използваме от Tools профилите. Няколко инструмента ще ви покажа, където да свържете бърза и качествена работа. Тъй като в нашата професия е много важно да се работи качествено, също така и скоростта е много важна. Започвам сега веднага. Идея някаква точно нямам. Ще импровизирам, за да мога да ви покажа инструментите как работят в комбинация с още може би няколко ще добавя, за да видите точно как ще направите нещо, което би ви струвало много време, ако сте самоуки, и нещо, което се базира на моя опит, за да може да свършите по-бързо работа. Така, първо си избирам пръстена, понеже ще правя пръстени, си избирам Ring Rail. Това го правя автоматично, по подразбиране, аз вече така съм програмирана. Тоест така съм се програмирала. Кликнах върху Ring Rail и тук ми излезе автоматично европейските размери. 54 размер, но аз ще го направя на 56 и правя клик от тук нататък. Готово. Излязах извън инструмента с десен клик. Това ми е 56 размер. Какво би станало, ако тази черта линия всъщност е отрязана и е изправена? Тя ще бъде 56 мм. Тъй като ще ви показвам Flow Along Curve, за нас е важно в какъв размер ще работиме тук на земята на самата сцена, за да може да адаптираме след това модела върху ето този Ring Rail. Това е една много важна част от нашия процес като работа и заради това мисля, че ще ви улесня доста нещата. Така, вече знаем 56 и скривам ето тук, който Ring Rail е всъщност автоматично подразбиране с цвета този, който е бордото. Скривам бордото тук в ученцето и си правя една основна линия, която ще бъде от 56 до 60 мм. Избирам Curve, след като си вземам Single Line от тук, значи под Single Line на падащото меню има още много други линии, но аз лично ще избера Single Line, защото тя е в момента подходяща, с която ще трябва да работим. Избрала съм си тук синия цвят. Вие може да изберете зелен цвят да работите, може да изберете жълт цвят, с който искате да работите. Аз понеже съм си свикнала, когато правя работа с Flow Along Curve, да си направя основната линия в синьо. Кликвам в центъра, където тя ще ми я даде в една посока, но аз искам това да бъде в двете посоки, заради това правя both side клик и автоматично стана в двете посоки. И как сега да определя дължината? Правя 30 мм в двете посоки, което означава, че общия размер ще е 60 мм. 30 мм се заложих. На където и да я завъртя, на където да искам да я сложа, тя ще бъде по 30 мм в двете посоки от център. Натискам Shift и кликвам хоризонтално на екрана. Това е линията, с която ще работя. Заключвам си я, минавам в друг цвят и заключвам синята линия. Тя вече си ми е подразберена, ще работя в рамките на дължината на линията. Така. С този цвят ще си работя. Вадя си втора линия, която също ще бъде Single Line. Върху нея 30. Понеже с тази ще работя, заради това ги направих една върху друга, пък другата е заключена, ето тук с катинарчето. Тя няма да се бутне каквото и да стане. Така, искам да изкарам точките. Понеже използвах Single Line,
точките са ми две. Една в единия край, едната е в другия край. Но аз, понеже искам да правя тук сега едни изпълнения, заради това ще увелича броя на точките, а то се прави с Rebuild, десен клик и си избирам 8 точки. Добре, 8. Аз съм ги избрала предния път. И с тези 8 точки ще правиме малко по-различни неща. Така, до тук си приготвихме работата. С Escape изключвам точките. След това ще избера един профил от Tools. Избирам си линията. Тъй като ние няма да правиме пръстена да гледа на една страна, а искаме той да гледа нагоре, заради това фащам ето тук синята линия с Shift и я правя 90 градуса нагоре. След като избирам профил, като натисна ето това профилче тук, да видим кой профил ще използвам. Този профил ще използвам, защото може да искам да наредя камъни. Изчаквам. Така. Сега да направим настройките на самия профил, какви да бъдат. Така. Ето тук можем да направим широчината, аз ще направя 2,50, а нагоре да бъде 1,50. Взимам още едно. То стана същото. Само трябва да го обърна с Shift. Така. И вземаме нов център. Ето в центъра ще взема. Пак с Shift. Вижте как се измества. По същия начин ще направя завъртането нагоре. А тук даже искам да сменя самия профил. Сега ще видите защо така го направих. Не. Кликнах тук. Така. И това малко ще го разширя. На 3,50. Правя десен клик и затварям операцията. Така. Хващам ги трите, т.е. трите профила и основната линия и правя Sweep 1. На Sweep 1, когато го направим, трябва да внимаваме всичките стрелки да сочат на една страна и всичките им начални точки да бъдат точно на едно и също място в центъра. Десен клик, още веднъж десен клик. Да, това е което искам да се получи. Така. Сега искам да копирам само линиите и да ги преместя на татка. С 10 мм ще ги преместя, за да мога да направя това, което мисля, так му да видите как ще се получи. Пак правя с Sweep 1. Използваме Sweep 1 този, който не е динамичен, защото тук има и динамични. След малко ще ви обясня какво е динамичен инструмент. Така, направихме две напълно еднакви обекта, да го нарека. Така. Искам сега да ги преплета едно в друго. Ще заключа и това, и това. Ще изкарам абсолютно всички точки на двете. Центъра тук ще го изместя с 2 мм насам, понеже е копие едно на друго и така се измести. Ще го преместя това с още 5 мм, за да няма проблеми. Центъра го измествам с 2 мм насам. Трябва
кажа така да става, защото е копия едно на друго. Причупва го, защото използвахме автоматични и динамични инструменти. Не е проблем. Веднага ще направим с Sketch Edit или няма да направим с Sketch Edit. Ще извадя точките. Тази точка и тази точка. Това и това ще го направя 2 мм надолу. Пак няма да стане. Ето, това е добре да го знаете, че няма да се получи. Минаваме на Sketch Edit директно. Какво се е получило? Правим Edit. Ще увеличим малко тук на 3 мм. Така. Това няма да стане. Така. Изтребвам това. След това ще направим. Така. Тук правим Sketch Edit. Преди да направим Sketch Edit, да затворим тук всички дупки. А то става с Planar. Правиме Keyplanar. Готово. Ето тук гледайте какво правя. 6, 6, 6. Две насам. 2 мм на така. Даже ако може още 2 мм. Добре. Ще ги копираме едно върху друго. Това е копието, за да може да направим прескачането. Това правим Sketch Edit на това. Бяхме ги сложили точките, десен клик и десен клик и ще изкараме това с половин милиметър нагоре, само че не малко е. С 1 мм ще го изкараме нагоре. Още един. Да може добре да се отличи. Сега идваме на другата. Десен клик, по същия начин. Тук правим 2 мм. Не, няма нужда. Така се остава. Прескачането стана добре. И какво се случва сега от тук нататък? Активна ми е вече синята линия, всичко ми е тук. Вижте, тези скарички, които ги виждате, тях може да ги премахнем, като натиснем PP, то го има по подразбиране, и където пише Show Surface is a Curve, ги махаме и по този начин не ни изморява очите. Ето, получи се. Къде остана ринкрейоне? Така, ще ми сменя цветовете и на вас да ви е по-ясно. Едно ще го направя зелено. Така, това си ги групирам, като натисна груп и ги групирах. Те в момента станаха едно цяло. Хващам вече самата група и идвам на Transform на Flow Along Curve. Избирам синята линия, тя е там, и кликвам някъде на самия ринг рейл.
Ето. Получи се перфектно. Прави ги обратно. Някой път ги прави така обратно, някой не. Само избираме при този случай какво ще направим, за да не е така надолу. Ще завъртя самата линия с Rotate. Copy No. Ето така и то ще се качи горе. Така, вече се качи горе. Това ще направя в някой цвят, който не го използвам. Ще изтрия тези профили. Ето и нашия пръстен се получи. Като го дадем в този цвят, който е по подразбиране. И какво може тук нататък да направим? Вече сме готови с пръстена. Масивничък си стана. По-нататък ще ви обясня как да ги олекотявате моделчетата. Ако има нужда, в момента не мисля, че има кой знае каква нужда, но ако при нужда ще ви покажа, може да задавате въпроси в коментари и аз ще ви приготвям видеа за според вашите въпроси. Може би тук бих искала да наредя един ред камъни. След като си изкарам от Curve менюто от From Objects, където е падащото меню, има Extract Isocurve. Кликвам върху повърхността и си изваждам една линейка, която трябва да дойде точно в центъра. Ето тя в момента е точно в центъра. И тук мога вече да се наредя камъни или пък да правя каквито си пожелая изпълнения. Избирам Curve. Автоматични камъни ще наредя върху самата линия. Ето и те дойдоха. Така. По-добре е да са до средата, а да не са и така да си видя къде е средата, защото централната ми линия е точно тук. Да ги кача още малко нагоре. Така. В същия начин над тази линия. Размера им е 1,30, може да ги направим 1,50. Малко по-едрички може да ги направим. И да кликнем с десен клик. Ето ги, готови са и те. Камъните са ни готови. Ако искам да ги вкараме вътре, можем също да ги вкараме вътре и да направим за тях специално легло. Ако ли не, така ще ги оставим на повърхността, но важното е в момента да ви покажа как работят инструментите. Идваме на Settings и използваме автоматични промпчета, т.е. зъбчета, които да хващат камъните. По подразбиране ги дава така почти наравно с фасетата на камъка, но ние от тук ще си ги променим, тъй като имаме 1,50 мм камъни, ще направим малко по-едри зъбчета, на 60 микрона да речем, те стават по-така дебелички. Тук разстоянието ще бъде на 0. Височината ще бъде на 70 над основата, може да бъде и 60 микрона. Лекичко да ги свия, за да може монтирането да стане по-лесно. При автоматичните е проблема, че ето тук тези крайните последните ги прави по-различни, тях трябва да се добавят те трябва да се добавят от после или решението е съвсем друго. Разгрупираме камъните тук, изчистваме последния камък и след като разгрупираме и тези, да изчистиме и така се остават толкова броя камъни, колкото е до там. Вие естествено тази височина може да я направите по-малка, може да я направите по-висока, нали, изцяло тук е начина на работа
Ето вижте за колко минутки какъв пръстен направихме. И как толкова бързо се случи. Хубав масивен пръстен се получи. И тук, и тук. За нова време. Ето това е. И ето така се получи крайния резултат. Какво може да направим от тук нататък? Да направим гнезда за самите камъни. А тях ще ги направим с катърс. Избираме катърс. Някой, ако иска, може да ги пробие, но в случая няма да бъдат пробити. Ами ще са си по формата на камъка изрязани. Ето така. Избираме само тъмнозеленото, след като дойдем на Solid, на Boolean и правим Difference. И изваждаме оранжевите. Ето какво се получи под камъка. Местенци, където да бъдат монтирани. Така. И това е общия резултат, който се получи. Ако искате да вземате курсове от мен, свържете се с мен в grandmodel3d.com има координати. Също тук в описанието на канала ми имаме имейли и телефонни номера, с които може да се свържете.